Якията. Супер запушен DPF. Чека не свети, а мига направо. След малко почваме с демонтажа, махането физическото на DPF-а и изключване на DPF Jaeger софтуерно. Сега в момента четеме файлчето на кията. Kia Ceed с новия фар, новия мотор 1.6. След малко ще бъде с спрям DPF Jaeger. Колата вдигаше нивото на маслото постоянно, вкарваше нафта вътре. Айде, пише се новия софтуер, вече без DPF Jaeger, без да вдига нивото на маслото и без да троши мотора. Тия Kia, Mazdi, Toyota, Honda, всички корейски и японски коли имат навика да вдигат нивото на маслото от лоши регенерации на DPF. Така че и вие, ако имате корейска или японска кола, обадете се за безплатна консултация с нас. Ще ви съдействаме напълно, така че колата да няма проблеми с тия екологични норми. Всичко това се спира, настройва се индивидуално, колата да не пуши и да няма повече проблеми. Минава си без проблем ГТП, така че не се притеснявайте.